Цанова е собственик на фирма за организиране на сватби. От първия си брак, с едно дете на ръце, много самотна, без подкрепа от родители, от първи съпруг. Само двете си живяхме с Стефи. И Стефи ходеше на седмична ясла. Аз работех нощем 2 на 2. Тя на седмична ясла понеделник-петък. След това отивах в университета до третия час по банките. И в един момент в този клуб се появи Милен. Тази наша трета среща, буквално за 10 дена заживяхме заедно. И в един момент се прибирам аз след такива 2 дни в общежитието и няма нищо. Слизам долу, викам, някой ме обрал. И тебе, как те обрал? Ти не виждаш, че нито ключалка е разбита, нито това. Викам, хора, къде са ми нещата? И вика, дойде едно момче, почерпи, каза, че те обича и изнесе, вика, багажа. Той взел Стефи от детска река. Как са му я дали? Аз не мога да знам. Как може някой да отиде и да вземе детето ти от седмична ясла вместо теб? При условие, че никой никога не я взима, освен мене и татко ми. Нали? Значи и там почерпил, обяснила някакви неща, тотално неконвенционална история. И аз казах, добре, човек, ти как ги мислиш тия неща? В смисъл, това е твърде кратко, окей, ние се познаваме преди това. Казвам ми, ако не се харесаме, ако... Спокойно, вика, ти не се грижи за тази работа. И така заживяхме заедно. След това с Милено синови Стефани, след това се роди Лени и така заживяхме. Факт е, че Милен тогава ни спаси от тази, как да кажа, душевна мизерия. Аз бях много самотна като човек, много самотна. Семейството е за мен изключително важен феномен, който обществото трябва да се бори, за да го запази. И любовта между мъжа и жената трябва да наистина това да бъде изнесено в култ. Милен Цанов е собственик на кетеринг фирма. Живот потънал в щастливите събития на другите, докато един ден преди 5 години не се сблъскват със собствената си драма. Докторът беше приповдигнат. Посрещаме в коридора, каза, нещата не са добри. Имаш рак на езика. Ще си помисля и ще реша дали да дойда. И така се прибрах къщи. Не стигнах до операция. Тук и на следващата сутрин. Да, 2 дена по-късно нямах сили да крия повече. Стратегия за самия себе си. Какво искам, как си го представям, колко време давам. И в рамките на един относително кратък срок за няколко месеца направих нещо, което привидно е немислимо или невъзможно. Предприемат сериозна промяна в ежедневието си и се подлагат на гладолечение. Така се каже, цял, аз вътрешно се разпадах. Предполагам, че при повечето хора чули диагнозата и получили срок на годност, така аз го наричам срок на годност, изпадат в същата ситуация. Това е моят човек, моето момче, бащата, приятеля, съпруга най-накрая, нали? И аз тръгвам с него. Ма изобщо не ме интересува дали трябва или не трябва. Не съм си задавала такива въпроси. Идва момент в нашия живот, който е решаващ. И ние трябва да го решим. Имахме дилема. Дали да тръгнем на път на 11 януари, трябваше да се качим на самолета и да пристигнем на остров Косомо в Тайланд. И Милен в началото се противеше. Аз трябва да остана тук, аз трябва да остана. Нали, когато го попиташ защо трябва да останеш тук, не ставаше ясно защо. И аз казах, виж, дай да го направим да е красиво. Ако това ще са последните 6 месеца живот, които са ти дали докторите, защото такава е била приказката в кабинета, дай да ги изживеем. И аз много се радвам, че в крайна сметка се решихме и тръгнахме на път, защото, както ни е казано, остров Косамуи, ние затова сме влюбени в него, той ни спаси по определен начин. Милен там се поуспокои. Това постоянно ходене по доктори, биопсии, не знам си какво, още това, там го нямаше. Просто отидохме и се отпуснахме. И това беше много решаващо за неговите мисли, за борбата с страха. Той често оставаше сам, нещо, на което аз категорично не се противях. И т.е. тези, да кажем, това последно пътуване стана всъщност първото за нас. От тогава, откакто предприемат гладолечението, променят и други навици. Започват да спортуват. Днес са състезатели по триатлон.
онзи ден, 14 часа се състезава на Ironman и казва, прибери се, отиди, няма. Не се прибирам. Аз съм на трасето 14 часа с теб. Тежко е за тези феновете, също е тежко, защото ти непрекъснато кръстосваш да го видиш на плуването. Влиза, излиза. Да му кажеш здрасти, да го подкрепиш на първото захождане. Това 180 км колело. Ти ако не го виждаш на първото, на 90 км, да му кажеш, ти можеш, давай. Това са 90 км и те очакват още 90. И след това да не го посрещнеш, да не му слиза от колелото. Има още 42 км и 200 метра да изтича, за да мине червения крим. Това е страшно, как да кажа, спортно предизвикателство. И аз съм там, ту в този храст, ту в ония, ту тук изкачам, ту там изкачам. Непрекъснато заедно. Аз се състезах предния ден олимпийска истина. Той беше през цялото време на трасето. И си викам, докато го чакам, само като си помисля, че преди 5 години на този ден Милен беше 119 кг. Такъв не можеше да си завърже връзките на обувките в преддиабетно състояние, оголемен черен дроб. Значи тя е била болестта там. Просто ние разбрахме за нея в един друг момент. Седа и го чакам и почвам да плача някакво момиче, което не ме познава, англичанка. Ме казва, това винаги е много вълнуващо. Аз направо не мога и вече като го видях, той вика, моля те, подай ми шапката. Нали, искаше да завърши с шапката, на която пише Ironman Zurich, Switzerland. И му я подавам и ми треперат ръцете. Той продължи 2 крачки и се връща, за да ме целуне и чак след това мина по тарката. И в този момент аз се сривам емоционално. Сривам се, защото знам как тук в този дом ни чакат децата, следят го на тракера и те знаят, че той минава. Вие представете си за какво вдъхновение става въпрос. За какви усещания става въпрос. И ти си кажеш, Господи, всичко си заслужава. Всичко.